Митът за вредните хлебни дрожди. Науката зад ферментацията. Дрождите са един от най-важните компоненти в приготвянето на хляб. Тези микроорганизми преобразуват захарите в алкохол и въглероден диоксид, което придава на хлебните изделия тяхната пухкавост, пореста структура и характерен аромат. Въпреки че днес се използва предимно съвременна мая, в миналото хората са употребявали различни домашни закваски. Те се приготвяли, като се запазвало парче тесто от предишно замесване, което се добавяло към новото. За подквасване са били използвани също малц, хмел, бира и грозде. Всички тези методи, независимо дали се използва суха мая или домашен квас, са разновидности на един и същ вид дрождеви гъбички – Saccharomyces cerevisiae. Напоследък се разпространяват все повече твърдения, че дрождите и хлябът, приготвен с тях, са вредни. Често тези слухове са емоционални и не са подкрепени с научни доказателства. Една от най-популярните теории е, че консумацията на хляб с мая вкарва живи гъбички в кръвта, които остават в организма и увреждат здравето. Тази теория обаче не отчита факта, че хлябът се пече при температура над 100 градуса по Целзий. При температура от 60 градуса по Целзий всички клетки на дрождите загиват, а техните спори при 75 градуса по Целзий. Това означава, че в едно изпечено изделие не могат да останат живи дрожди или други микроорганизми. Освен това, ако маята беше вредна, човечеството би било постоянно под риск, тъй като тези микроорганизми присъстват навсякъде около нас, във въздуха, в хранителните продукти, дори по кожата и в червата ни. В продължение на хилядолетия хората са се хранили с квасен хляб, което поставя под съмнение твърденията за неговата вреда. Влиянието на дрождите върху здравето. Много хора не осъзнават, че дрождите присъстват в голям брой храни, а не само в хляба. Индустриалните дрожди са широко разпространени и могат да се открият в различни продукти. Прекомерната консумация на храни, съдържащи дрожди, може да доведе до алергични реакции и други здравословни проблеми, което е документирано в медицинската литература. Съществуват дори професионални заболявания, свързани с дрождите, като например при пекарите. Повечето хора не са запознати с това как дрождите влияят на организма. Важно е да се знае, че дори мъртвите дрожди могат да взаимодействат с стомашно-чревния тракт и да повлияят на микробиома. Някои родове дрожди могат да колонизират червата. Освен това, съществува риск от замърсяване на храните с диви дрожди. Дрождите се съдържат и в много ферментирали продукти, както и в маята, която е широко използвана в хранителната индустрия. Ето някои от основните групи храни, които съдържат дрожди. Хлебни изделия. Това е най-известният пример. Хляб, питки, козунаци и други тестени изделия използват хлебна мая, която представлява дрожди, за да бухнат и да придобият характерната си структура. Алкохолни напитки. Дрождите са основен компонент в производството на алкохол. Те превръщат захарите в етилов алкохол и въглероден диоксид. Бира. Бирената мая е от ключово значение за ферментацията на бирата. Вино. Винените дрожди са отговорни за превръщането на гроздовата захар в вино. Ракия и други спиртни напитки. Използват се специални дрожди за ферментацията на плодове или зърнени култури, преди дестилацията. Ферментирали храни. Квас. Традиционният квас, използван за хляб и други печива, се прави с помощта на диви дрожди, които се срещат естествено в брашното и въздуха. Квасени сирена. Някои видове сирена могат да съдържат дрожди като част от културата, която допринася за техния вкус и аромат. Важно е да се прави разлика между живи дрожди, които се съдържат в някои ферментирали продукти, и инактивирани, мъртви дрожди, които се използват като добавки. И двата вида могат да имат различни ефекти върху човешкото тяло. Източник на витамини и минерали. Някои видове дрожди, като хранителната мая, nutritional yeast и бирената мая, са богати на витамини от група В, B1, B2, B3, B5, B6, B7, B9, B12, B2, B3, B6, фолиева киселина, които са важни за енергийния метаболизъм и здравето на нервната система. Те са също добър източник на протеини и минерали като селен, цинк и хром. Някои щамове дрожди, като Saccharomyces boulardii, се използват като пробиотици. Те помагат за поддържането на баланса на чревната микрофлора, особено след прием на антибиотици,
и могат да облегчат някои храносмилателни проблеми. Алергии и чувствителност. Някои хора са чувствителни или алергични към дрожди. Това може да доведе до симптоми като обриви, подуване, стомашно-чревни разстройства или главоболие.